благодаря на всички последователи на CopyCraft, които са тук с нас. С днешното видео стартираме една поредица от вебинари от рубриката ми "Мисия нова работа". Нейната идея е да дадем повече полезна информация, насоки, вдъхновение на всички, които търсят своята мечтана работа, на всички, които искат да предприемат тази стъпка и на тези, които в момента са в началото на този си път. Затова с удоволствие искам да представя първият ни гост-лектор Лилия Манолова. Много съм и благодарна, че именно тя ще положи началото на тази рубрика. С нея днес ще говорим за 3 неща, които ни пречат при избора на мечтаната работа. Лили е финансист по образование, йога инструктор и Human Design специалист с над 10 години опит. В своята практика тя е помогнала на много хора да открият мечтаната за тях работа и да поемат този път. И аз искрено вярвам, че това да работим това, което обичаме, да се занимаваме с това, което ни носи удовлетворение, отразява възприятието ни за нашето място в света. Затова сега ще дам думата на Лили да стартираме този вебинар. Здравей, Дени! Здравейте и на всички зрители на CopyCraft. Много ти благодаря за това мило и вълнуващо представяне. Надявам се наистина да съм помогнала на толкова хора, колкото ти каза, да се живеят най-вече по-щастливо и в контекста на бизнеса и на кариерата, разбира се, конкретно. Благодаря ти за това, че днес ще говориш на тази тема, защото тя е много важна за нас. Много хора сме тръгвали по пътя, къде повлияни от някакви моментни подиви, къде повлияни от семейството ни, сме тръгвали към някаква кариера. Но с времето просто виждаме, че това не е нашето нещо и не чувстваме тази удовлетвореност. Което в мен поражда въпроса какво представлява мечтаната работа, и ще те помоля да споделиш твоята гледна точка, защото вярвам, че ти много добре си така открила отговора на този въпрос посредством и системата на Human Design. Да, аз първо така бих искала да кажа, че живеем в едни доста динамични времена, които предопределят и доста чести промени, не само защото ние самите сме открили, че дадено нещо вече не ни удовлетворява или пък никога не ни е удовлетворявало. Също така обстоятелствата понякога налагат просто едно преквалифициране или пък малко по-лека промяна в кариерния план. Така че просто смятам, че е важно човек да бъде независимо от посоката, в която избрал да се развива, е важно да бъде адаптивен. Това според мен е изключително важно във всички сфери на живота, но в кариерата се оказва, че е доста голям плюс, когато човек е отворен да променя, да се развива, да модифицира това, което прави, да надгражда уменията си, да развива нови, да е отворен да учи нови неща, да е отворен да учи в движение. Това са все неща, които според мен са доста голямо конкурентно предимство за всеки един човек. Сега какво е мечтаната работа? Аз не мисля, че има универсална рецепта за мечтана работа, но пък смятам, че всеки един човек си има своя рецепта за мечтана работа, която обаче не мисля, че е нужно да се формулира така ментално, защото смятам, че с опита, с това, което човек усеща, че може и че може да развива с лекота, това понятие започва да се изпълва със смисъл. Тоест, едно е ние да си формулираме на нивото на ума какво е мечтаната работа. Съвсем различно е, когато започнем да го преживяваме и да разбираме всъщност тези фини нюанси на мечтаната работа. И другото нещо, което смятам, че в това понятие можем да вкараме като разсъждение, мечтаната работа може да не е една. Нали? Има хора, които са устроени да бъдат много дейни, устроени са да бъдат много продуктивни, а те спокойно могат паралелно да движат няколко неща и по този начин да получават мечтаната реализация, не непременно една мечтана професия. Абсолютно е така, да.
Аз също смятам, че съм от тези хора и съм го открила. А, мен така доста интересен въпрос, който и на мен много често са ми задавали, е за кога хобито може да стане работа и кога не. Защото моят път беше такъв, че по някакъв начин хобито ми, а именно да чета и да пиша за книги, прерасна в това да започна да се занимавам с писане, с копирайтинг, но смея да твърдя, че реално хобито ми не се превърна в професия, а прерасна в нещо по-различно, просто ми даде посоката. Какво мислиш ти по този въпрос и твой личен опит какъв е? А, кога хобито става работа и кога е по-добре да остане хоби, да е просто някакво занимание, което да правим за удоволствие в свободното си време? Така, аз първо искам да разграничим тук понятието работа е малко по-различно от понятието професия. Значи, когато говорим за професионалист, това означава човек, който си изкарва прехраната с това, което прави. Нали, едно е да си професионален копирайтер, да си имаш клиенти, за които пишеш текстовете, най-общо казано, нали, най-елементаризирано казано. Друго е ти просто като любител да си поддържаш, например, блог и да си го пълниш с нещата, които те вълнуват, или пък няколко блога. Така че това, което прави, примерно, копирайтера, то може да бъде работа, но когато започнеш от него да изкарваш и пари, то почва да се превръща в професия. И тук сега въпросът е, доколко, според мен това е въпрос на индивидуално усещане, доколко искаш да започнеш до такава степен да увеличаваш количеството работа, така че да ти бъде достатъчно да се занимаваш с това нещо професионално и доколкото може да бъде част от портфолиото ти с умения, които имаш или с дейности, които извършваш. Просто отново аз ще вметна отново днешния свят. Разбира се, че в по-голямата си част хората продължават да са на модела, нали, назначени на едно място, работейки на един договор, изкарвайки се парите с една определена професия, да го наречем. Но все повече се появява и друг модел друг професионален модел на развитие, така да се каже. Хора, които дали самонаети, дали хибриден модел, нали, наети в някоя друга фирма и развиващи паралелно на свое собствено нещо, всъщност се развиват професионално на различни поприща. Така че според мен, кога хобито може да се превърне в професия, когато, според мен е нещо много важно, чисто психологически, човекът да е готов да се занимава толкова много с нещо, което му е хоби, в същото време да е сигурен, че това нещо няма да започне да го третира като задължение. Защото когато човек започне да третира своето хоби и действията, дейностите, които му доставят удоволствие като задължения, това може да се окаже, че да стане едно предозиране, което всъщност отнема от удоволствието. Нали, това е, ако си ядем любимата храна, колкото и да ни е любима, ако ядем само нея нищо друго, неминуемо ще ни омръзне. Така че от тази гледна точка го казвам. Според мен е въпрос на лична преценка, ако мога така с едно кратко изречение да отговоря. Да, и познаване, бих казала, и познаване, защото понякога в началото не знаем. Когато започнем това да го правим по цял ден, Мгм, по какъв начин ще ни се отрази. мгм, Точно това отговарям и аз, когато става дума специално за копирайтинга, че едно е да седнеш да си напишеш нещо така за удоволствие, защото си го почувствал. Съвсем друго е да го правиш всеки ден по цял ден и се изисква наистина. Нали, това е едно неразбиране идва в случая към тази мгм. работа. А, изисква всъщност доста усилия и определен тип настройка, за да може да Да. успяваш да пишеш по цял ден. Мгм. Това е Като едното. И другото, извинявам се, че да добавя, това е чисто психологическия момент, в който ти правиш нещо, за да получиш пари. Това е една много голяма допълнителна отговорност, която осъзнаваш някой път, когато започваш да го правиш. Нали? Някой път човек си мисли, това толкова много обичам да го правя, с лекота ще ми се получава, но когато фактически получиш първата си поръчка, нали, аз примерно си спомням първия път, когато направих с лично финансово консултиране, съм се занимавала известно време. И когато, нали, едно е да те обучават на това нещо как се прави и ти се чувстваш, че го разбираш, че е твоето нещо, че го можеш, че тая тема ти е близка, ти самия си добър в управлението на личните си финанси. Всичко това е супер. В момента, в който някой ти се довери и е готов да ти плати, за да направиш тая финансова консултация,
нещата стават малко по-различни. Нали, ти вече носиш отговорност за това, че той по най-добрия начин е вложил парите си. Или поне за мен това е винаги било много важно. Нали, тази стойност, която аз получавам, да дам нещо, което съответства адекватно. Да, и според мен тази отговорност, аз съм напълно съгласна с теб, според мен тази отговорност може да подейства или като мотивация, да те тласка да се развиваш в тази сфера, или по някакъв начин да ти покаже, че не си готов. И тук, според мен, идва момента с увереността. Колко си сигурен, че ти искаш това нещо, както ти спомена, личната преценка. Това няма кой да ни го даде, освен ние самите. Да. И тъй като в крайна сметка темата на нашия вебинар е три неща, които пречат при избора на мечтаната работа, ще те попитам тук според теб, кои са тези три неща, които пречат при избора и в какво се характеризират те. Много е интересно, че с теб тук бих споделила и за зрителите, когато обсъждахме темата, и ти ме питаш за трите неща и аз се сетих точно за три неща. Сега не претендирам за изчерпателност, но според мен тези неща, за които ще разкажа, смятам, че са най-основните, които човек може да усети като пречка. Бих започнала с моделите. Тоест, модел, който може да ни попречи ние да открием за себе си какво реално е нашата мечта на работа. Ако сме, например, така поколения наред преди нас, хората са лекари, или адвокати, или архитекти, или художници, нали, има такива семейства, в които някакси човек израства с абсолютно предопределена съдба. Всъщност се подразбира, че ти ще продължиш този път, нали, на своята фамилия. Т.е. това е един модел, който може много да те заблуди и ти всъщност въобще да не си наясно, че нещо друго е твоята мечта на работа. Сега това е крайен вариант, защото имаме и други възможности. Не е нужно фамилията да е така от поколения наред с една и съща професия. Възможно е и някакви социални нагласи и модели също да ни попречат да видим нашата мечта на работа. Тоест, ние се оглеждаме средата около нас, кои са успешните хора. Ето, примерно, в ерата на изкуствения интелект няма как да не спомена, че хората, които се занимават с информационни технологии, естествено е един млад човек в днешно време, пък и още когато аз бях ученичка, това нещо започваше. Това е най-перспективното. Ти да се занимаваш с информационни технологии. И това е много лесно по един такъв модел, чисто интелектуален модел за успех, да се подведеш и да решиш, че нещо това е твоята мечта на работа. То може да е нещо съвсем различно. Така че това според мен е една основна пречка. Ти самия да се самозаблудиш какво искаш. Какво ще кажеш ти, Дени, по този въпрос? Има ли при тебе разбиране? При мен аз съм, ако мога да говоря, нали, от моя опит, пък и гледайки покрай мен примерите, около мен има много такива примери. Абсолютно, нали, и в моето поколение масово това е ситуацията. И сега, тъй като, ето аз, например, съм на 26 години, т.е. съвсем скоро съм тръгнала по този път, кариерния, да кажем. И виждам хората покрай мен, моите връстници, те сега стартират и вече виждат, че това не е тяхното нещо. Но са тръгнали по този модел, точно защото е било по този начин показано. Даже мога да споделя една ситуация. Наскоро имах с един младеж, с който си говорихме за завършване на висшето образование и той каза: аз ще отида и ще кажа на преподавателите, че това е мечтата на майка ми и заради това го правя. Така че със сигурност има много такива примери. Моята ситуация не е точно такава. Никога по никакъв начин не са ми казвали, но все пак е имало влиянието и тук според мен идва примерът. Защото все пак, виждайки примерът по какъв начин е протекал живота на хората покрай мен, тези хора, които са ме възпитали, е нормално по някакъв начин да се зароди в моята психика в някакъв ранен момент, че това е правилният избор. Да. Така че със сигурност го има това с модела. Въпросът е да разпознаем, според мен, знаците, откъде идва, нали, цялото нещо. Да.
Тази първа причина, която сега споменах, според мен е тясно свързана и с втората причина, която би ни попречила, а именно неумението, понякога и нежеланието за себепознание. И съответно, нали, резултатът е липса на себепознание. Тоест, когато човек не познава добре себе си, не наблюдава достатъчно себе си, и не иска или не успява да разчете сигналите на тялото си и начина, по който реагира на определени хора, на определени дейности, не успява да забележи кои неща му се получават с лекота, кои срещат съпротива, когато не успява да разграничи съпротивата от това, че нещо просто е предизвикателно, има нужда от повече усилия, от онази съпротива, която иска да ти покаже, че това не е твоя път, тогава нали, е на една много голяма пречка. Нали, че човек просто не познава достатъчно добре себе си. Това според мен, когато това е фактор, може още по-лесно да ти се вмени отвън, нали, даден модел, някакво влияние, както казваш ти. И понякога дори, т.е. това е когато човек не познава добре себе си, той е доста по-склонен да се самосъблуждава. Да разчита на това, какво умът му рационално смята за успешно. Така че това според мен е една втора важна причина. Липсата на самонаблюдение, липсата на обратна връзка от нас самите към това, което правим. Защото ако, примерно, сме си позволили да започнем нещо, примерно да продължим дейността на нашата фамилия, или пък сме се подвели по социалните нагласи, кое е най-престижно като сфера, то в момента, който започнем да го работим, както казваш ти, имаме шанс да разберем по нашите реакции дали това действително е нашата мечта на работа. Но има риск да си затворим очите и да продължим. А според теб в този смисъл възрастта фактор ли е? Необходимо ли е някакъв житейски опит да се натрупа, за да стигнем до това осъзнаване или по-скоро да разпознаваме добре, как да кажа, реакциите си? Бих казала не непременно. Може да бъде фактор, но може и да не бъде. Значи аз Human Design анализите, които съм правила до момента, имала съм и много млади хора, нали, става дума за, нали, на децата, естествено родителите присъстват, но примерно аз съм имала анализи с тинейджери или с млади хора, които примерно не са тинейджери, но са примерно 20 годишни. Имала съм анализи на хора, които са над 60 годишни. И всъщност не мога да кажа, че непременно хората, които са на една възраст, която предполага повече опит, те непременно са по-наясно със себе си от хората, които те първо трупат опит. Тоест, аз бих казала, че това е индивидуално. Звучи малко клиширано, обаче това показва моя опит. И всъщност е интересен въпрос, който задаваш, защото е факт, че когато дойде първият човек при мен за анализ на над 60, аз бях доста плашен. Какво ще му дам аз на този човек? На какво ще го науча? С какво ще му помогна? Така че всъщност се оказва, че има с какво. А самия факт, че има с какво, означава, че колкото и опит да е натрупан, винаги има какво още, т.е. може би не е достатъчен за някои отношения, за някои решения на човек. Така че възрастта може да бъде фактор, но не непременно. Да, и моето наблюдение също е такова, тъй като и аз работя с доста хора. И тук ми се иска да те попитам по какъв начин всъщност Human Design може да помогне да разберем тази част от себе си. Реакциите. Има дизайн е наука за себепознание. На нея това е целта, общо взето. Да успее да се опита, да ни даде инструменти, да ни даде механизъм, с помощта на който по-лесно да се гледаме в себе си. По-лесно да започнем да наблюдаваме сигналите, които на нас са ни важни. Какво ни говорят? На къде ни насочват? От какво ни предпазват? Това е различно за всеки един човек. Когато ние знаем къде да насочим вниманието си, тогава става малко по-лесно да идентифицираме дадено нещо така от наша полза ли е, развива ли ни, полезно ли е точно за нас, съвпада ли с това, което ние наистина искаме, нали, не е това, което си мислим, че искаме, и редица неща в тая посока. Така че всъщност другото, с което за мен е изключително ценна самата система, тя не ни изземва отговорността.
Тоест, аз като анализатор, това е подобно на психолозите, знаят нашите зрители вероятно, че те не дават готови решения. Нито един добър психолог не казва на клиентите си какво да правят, а задава въпроси. Така че всъщност Human Design е система, която предполага, че така, и с информацията, която стига до човека, той може сам да си отговори на въпросите. Понякога сам да си зададе и правилните въпроси. Тоест, Human Design е система, и аз, така като едно от лицата на тази система, не дава готови решения, не изземва отговорността. Така че за мен Human Design е една система, която помага на човека, ако не е пораснал, да порасне. Защото само порасналият човек може да има силата да си поеме живота в свои ръце и да поеме отговорност за това, което прави. И съответно това е истинската свобода. Нали? Когато ние самите решаваме и когато решим грешно обаче, да знаем, че това е в резултат на наше решение, а не някой друг ни е казал какво да правим. Така че за мен това е много ценно в системата, че насочва човека обратно към неговата вътрешна сила. Да, и това според мен е много обвързано, зададох ти този въпрос, защото според мен е много обвързано именно с този избор, който правим в професионален план, както и в личен, че идеята е просто да се насочим, да видим къде са ни силите, а не да получим от някого отговор. И тук пак се връщам към моделите, че би било модел, предоставяне на един готов модел, някой да дойде да ти каже, ти трябва да правиш това. Точно така. Казвам го във връзка, да, и с тестовете, които помагат за определяне на, примерно, какво да се занимаваш. Така че този избор би показал една осъзнатост при нас, че ние сами се познаваме и че можем да направим, да вземем това решение. И то да е добро за нас. Каква е третата пречка според теб? Това тук всъщност е точно моста между втората и третата пречка. Всъщност възможно е първото нещо да не е пречка за нас, а възможно е и второто нещо да не е пречка за нас. Или пък било е пречка второто нещо, обаче ето отишли сме на Human Design консултация, разбрали сме за какво сме устроени, ориентирани сме към това да познаваме себе си, ориентирани сме към това да изследваме какво наистина искаме и доколко общо има то с моделите, които са били в главата ни. И тук обаче, когато това нещо е факт, вече имаме третата стъпка, която може да се окаже препятствие за реализиране на мечтаната кариера, а именно смелостта. Това за мен е липсата на смелост, не е чак даже толкова увереност, т.е. малко по-различни понятия. Установил си, че даденото нещо е за теб, обаче те е страх. И всъщност това може да е една голяма пречка. Цялото това нещо, което вече сме осъзнали за себе си, вече сме разбрали и приели, да го реализираме. Така че според мен това е третата пречка и съм сигурна, че доста хора познават това усещане за страх. Тук бих искала да добавя, че страха е изключително в голяма степен резултат от умствени разсъждения, от проекциите на ума за опасността, която може да ти се случи. В една огромна част от случаите опасността или не съществува, или въобще не е в тези размери, които ума ни обрисува. Така че всъщност се оказва и това се оказва толкова вдъхновяващо, когато все пак се осмелиш, нали, тази дума идва от смелост, нали, когато се осмелиш да направиш тая крачка, после колко е вдъхновяващо, защото разбираш, че всъщност не е чак толкова страшно. Или пък ако все още това нещо стои като страшно в ума си, ти колко си голям прави ти тая крачка. Абсолютно. Това обаче ме кара да се запитам каква е разликата между целеустременост и смелост? Сега, според мен, целеустремеността, когато е в полезното си, когато носи ползи, в позитивния смисъл, когато го гледаме, защото целеустременост ние може да сме целеустремени и когато следваме цел, която не е наша. Ние пак може да сме целеустремени. Ние можем много усилия да сме много целенасочени към това да постигнем мечтата на някой друг, нали, примерно, защото се състезаваме с него, например. Или пък мечтата на мама, защото тя не го е постигнала. Така че, според мен, целеустремеността е едно качество, което, за да е всичко наред, идва след проявата на смелост. Тоест, ти когато си се осмелил да направиш тая крачка по пътя към себе си, по пътя към твоята мечта на работа, тогава вече си видял, нали, усетил си, че това е твоето нещо, усетил си се гордо, че си преодолял този страх, тогава вече можеш да проявиш тая целеустременост, за да почнеш да постигаш нещата, които са
в твоята посока. Това според мен е една, може би, идеализиран доста вариант, но това е за мен една полезна целеустременост. И това ли е реално последната крачка преди сбъдването на някаква мечта, каквато и да е, в случая говорим за работата? След като преминем през тези пречки, които са главно в мозъка ни, бъдем смели и пристъпим към изпълняването на нещо, което искаме, това ли е следващата, последната крачка? Да си ги поставим тези цели, да намерим пътя и след това вече да действаме. Да, аз мисля, че един човек не се удовлетворява, когато има последна крачка. Някакси е доста по-интересно и вълнуващо, когато е най-много предпоследна. Тоест, ние мисля, че като хора, които постоянно се развиваме, това важи според мен за всички хора, просто всеки един от нас трябва да види в каква посока на него го удовлетворява да се развива. Ние всъщност реално не желаем да има последна крачка. Това е само нашия ум. Нашия ум иска да има една крайна станция, в която ние ще започнем трайно да се чувстваме добре. Обаче, според мен, един човек, който постоянно се развива, той постоянно надгражда. И когато нещичко е постигнато, той започва да иска нещо още повече или нещо малко по-различно, или някаква промяна, или дадена просто нагоре по спиралата да се движи, ако става дума за същата дейност, но имаме нужда от растеж. Имаме нужда от развитие, т.е. може да имаме нужда от вертикален и от хоризонтално разширение. Така че според мен последна стъпка няма. Мисля, че просто имаме обаче един важен момент, до който можем да достигнем и от който вече можем да това развитие да го наблюдаваме, когато сме стъпили на пътя си. Нали, може би, когато сме се стабилизирали там, когато така сме се усетили свързани с, с нашата посока. Или пък с това, може би това е свързано с доверието към живота също така. То малко стана по-абстрактно, нали, това, което искам да кажа, но Аз и абсолютно го зададох, така че... но генерално погледнато, всяко нещо може да ни, дори да сме намерили мечтаната работа за момента, това, което в началото загатнах, според мен е важно и доста по-спокойни ни прави, когато знаем, че това в някакъв момент може да се смени. Може това да е един цикъл, в който ние, когато го завършим, може да имаме нужда от нещо съвсем различно, в което да се развиваме, или пък обстоятелствата покрай нас да го налагат. Нали, света с това динамично развитие може да ни предложи нещо друго, което ние да усетим, че за следващия момент вече е наше, когато сме се изчерпили. Знаете, когато ние нещо сменяме като кариера, това съвсем нали, като длъжност, като поприще, като професионална реализация, това съвсем не означава, че всичко преди това е било грешка и че всичко преди това не е било наше. Може да е наше за този момент от живота ни, да постигнем каквото можем да постигнем, нали, това, което ни удовлетворява, и от една степен нататък, ние когато видим, че нямаме развитие или че пък вече нямаме енергия в тая посока да влагаме, съвсем нормално ние да сменим. И за някои хора е коректно съвсем драстично да сменят. Това не означава, че предишното не е било правилно за тях. Да, то е етап от развитието и всяко нещо ни е дало и ни е довело до тук, където сме в момента. И според мен е много важен този момент, който ти засегна, че няма една дестинация, която я стигаш, ти вече си изключително удовлетворен от всичко, щастлив си и там си оставаш и това е, защото дори да намерим тази мечтана работа, тя ще се развие, тя ще се измени с времето, точно поради динамичната среда, в която живеем, и ние трябва да сме готови да правим тази промяна заедно с нас самите и в работата ни. За да може... Бях забравила за тази крилата фраза, че живота е пътешествие, а не крайна дестинация. Абсолютно да, и аз съм съгласна с това нещо и все пак моето мнение е, че винаги, когато се занимаваме с нещо всеки ден, сега пак ще смеся работата с професията, което ти разграничи, но когато работим, винаги го има елемента на работата, на тази повторяемост. Въпросът е, според мен, това е лично моето виждане, винаги да знаем защо го правим
винаги да ни носи така удовлетворение крайния резултат. Аз като един генератор, нали, който винаги търси удовлетворение от резултата и наистина да се будим с мисълта това какво ни дава, което правим всеки ден. Има Според мен, значение дали се събужда с мисълта, колко много работа ме чака, или колко много работа ме чака. Нали, това са абсолютно коренно различни състояния. 9 часа ще отида там, ще седя на един стол, айде да минава, че еди си какво искам да правя. Или, сега сядам, това ще свърша първо, после това, супер и така. Така че това е според мен също възприятието и аз него съм си приела. Ти има ли нещо, което би казала за финал на нашата среща, като обобщение на твоето възприятие за мечтаната работа и като цяло за кариерната ориентация, защото това е тема, която знам, че ти е много интересна и Да. Това е моя любима тема. Аз много се радвам, че живота се развива по такъв начин, че тя става тема на повече хора. Нали, просто защото, както вече споменахме няколко пъти, се налага понякога кариерна промяна. Още в университета много обичах дисциплината управление на човешките ресурси. Много ми беше интересно. Смятам, че това е изключително важен елемент от всяка една система. Така че това, което мога да кажа е, освен моето лично задоволство, как така се случва, че имаме какво да си кажем с хората по тая тема. Нали, това, което мога да кажа е хората да се доверят на себе си, да инвестират в себепознание, да си дадат възможността да се усетят, да си дадат времето да го направят. Нали, това забързано ежедневие, то малко е клише, но някак си да не пропускат моментите, в които тялото им казва да или пък им казва не. Да си дадат времето, в което ако са много напрегнати, да се оттърсят от това, за да може да им изплува истината, тяхната собствена истина. И така, като изплува, просто да направят тая крачка, от която се страхуват. Нали, обикновено, пак да кажа, много ще се изненадат. Много е изненадващо, когато видиш, че това, в което много те било страх, всъщност не е чак толкова страшно. И всъщност, че страха винаги е в главата ни, което и ти спомена по-рано. Тук е момента, в който аз, понеже от доста време следя работата на Лили, искам да споделя, че тя съвсем скоро пусна, т.е. стартира, но реално започва от другата седмица, една програма за тези, които са запознати с Human Design, най-вероятно знаят какво означават различните типове. За тези, които не са запознати, тук отдолу виждате нейната страница, може да разгледате. И понеже ние в нашия разговор засегнахме няколко пъти целите, заради това смятам, че тук е подходящо да спомена за нейната програма Целеполагане за генератори, в която тя ще говори доста за това всъщност каква е разликата между резултатите и удовлетворяващите резултати. Няма да навлизам в подробности, който иска може да се запознае. Ще оставя и линк в описанието, защото знам, че има много какво да кажа по темата и лично на мен много ми е помогнала в разбирането на някои мои реакции. Така че много благодаря за тази среща. Много ми беше интересно да чуя една различна гледна точка. Смятам, че за всеки, който в момента търси тази посока, ще е полезно и ще си даде някои отговори. И се надявам скоро под друга форма отново да се видим. Много ти благодаря, Дени. Аз също за поканата. Едно уточнение само искам да направя, тъй като първата среща на тази програма за целеполагане, тя беше отворена среща. Записът от нея е абсолютно достъпен за хората, които не са успели да присъстват. Можете да ми пишете, за да ви го изпратя, ако имате желание да прецените дали тази програма по-нататък е за вас.
Записването продължава до 18 марта, така че тя е кратичко около час, така че можете да го изгледате или да го прехвърлите, да прецените дали бихте искали да се запишете. Така, много благодаря, Дени, за тази възможност и на мен също ми беше интересно да бъда част от този разговор. Благодаря ти, че съм първия поканен човек в твоята рубрика и се надявам, че на зрителите беше полезен нашия диалог. Благодаря аз. Ами с това приключваме нашия първи вебинар. Очаквайте съвсем скоро и следващи срещи. До скоро!